Научният център е една обща платформа, където учени и общественост могат да се срещнат и да обсъждат наболели проблеми от света на науката и технологиите. Чрез него се обяснява науката пред широката общественост, създава се мост между образованието, бизнеса и науката, подобрява се обществената ангажираност към технологиите и иновациите. Проектът Науката в Югоизточна Европа има именно такава цел – да събуди интереса на младите хора към науката, технологиите и иновациите, като създаде нови средства за повишаване на видимостта и достъпа до тях чрез тези научни центрове. Възможно ли е съставянето на такъв научен център в България, бе темата на дискусията, организирана от българския участник в проекта Сдружение Център за изследвания и анализи, чийто отговор ще разберем сега. Идеята за научния център е да се създаде една среда, за да могат да се привлекат млади хора, които са близки до науката, да се предоставя един език разбираем за науката и да могат да се създадат в бъдеще хора, които наистина да бъдат организирани към високо квалифицирана работа и труд, разбира се, основа на знание. Това е идеята на научния център. Проектът всъщност е посветен на това да се изгради мрежа от научни центрове като среда, която да подобри цялостната визия на Югоизточна Европа за наука. Това се мъчим да направим. В някои страни има изградени центрове, в други сега се изграждат. Пред нас предстои това. Нашата задача е да в България, ако може да се направи мрежа от научни центрове, като започне с изграждането в София и следващия може би в Бургас, който е също партньор по проекта, и след това се стъпи на регионалните структури, които Българска академия на науките изгражда заедно с университетите и бизнеса, за да може да се получи едно пълно умрежаване на разпространение на научни знания, научно базирано образование и, разбира се, придобиване на определени и професионални умения. Проектът Науката в Югоизточна Европа се финансира по оперативна програма Транснационално сътрудничество на страните от Югоизточна Европа 2007-2013 и включва сътрудничество с 10 партньора от 7 страни и 8 асоциирани стратегически партньора. Като резултат от дейностите по проекта се очаква изграждане на мрежа от научни центрове в Югоизточна Европа, организиране на 4 фестивала на науката, създаване на виртуален научен център на страните от Югоизточна Европа. Участници в проекта са Община Дебрецен и Университетът в Дебрецен, Унгария, Център за научно образование Патра, Гърция, Център за изследвания Югоизточна Европа Солун, Гърция, Музей на науката в Тренто, Италия, Мрежа на научните центрове Виена, Австрия, Център за научна и техническа информация Словакия. От българска страна участник в проекта е Сдружение Център за изследвания и анализи София, съвместно с асоциирания партньор Единен център за иновации БАН, ЕЦИ.